аз съм Кридил да е тук до мен е Майс и днес ще правя giveaway. Giveaway за премиум акаунт. Нати лъкаве. Giveaway за премиум акаунт и да се от вашата, ако искате да се запишете, пишете така. Запис 1. Примерно вие си пишете вашето, аз си напиша моето. Криди L2. Абе стига ми скачи ти бе, патурко. Да. И да, скайпа на мен е. И пишете скайпа. Пишете как се... Не, да, това пишете. И ще ви изтегля следващия запис 2 топчо. Примерно. Добре. Пише си скайпа. Не. Така толкова. Май сега. Аре, чао. И ти меле бе, също привет. Да, нали... Той изгоря, май. Нали, той няма микрофон. И, нали, сега... Както да ви обясня това. И да, това е съответно. Трябва да се абонирате, да лайкнете клипа. И да, това. И... Чао хора, аз бях Кридил. Той иска да ме засипва с диамантите, имам. Да. Да, чао хора, аз бях Кридил. Бай.